Здравейте хора, здравейте и добре дошли в новото ми YouTube видео, в което ще играя Brawl Stars. Аз съм Денчо БГ и сега се чуя с кого да играя. Ара ще играя с Манди. Не съм никак добър с нея, така че не ме извинявате предварително, но какво да се прави? Извинявам се, че не съм качвал видео от много време. Към една година. Ама какво да се прави? Не ми се занимаваше с видеа и заради това не бях редовен. Но се завръщам, така че можете да очаквате видеа от мен. За да кажа, днес сме вторник, така че всеки вторник и четвъртък можете да очаквате видеа от мен. Мисля, че това ще бъде добре. Естествено, в много редки случаи убиха ме. В много рядки случаи може да ги правя прямо събота и неделя също да има видеа, но не знам. Естествено, зависи от това кога съм свободен, така че казваме го, всеки вторник и четвъртък ще има видеа. Надявам се да ви харесва и ако желаете, пишете ми в коментарите какви мобилни игри да играя. Също така, като си направя клуб, как да се казва, защото и това би мисля да си правя клуб. И както искате, така ще казва. И надявам да се съберат доста хора. Не бе цели бе, ей, така, убит. Този убих. Сега да кой. Не, то ще бе там. Их, че остана малко. Изтърпи. Много нови герои в Brawl Stars и аз като цяло да мога да ги запълня играта на всичките. Пак ме убиха. Четвърти. Естествено, изиграх една игра. Бях първи. Ама сега ще почна да стигам. Ще съм четвърти. Или пети. Перфектно просто. Но да. Определено ми казвате какви мобилни игри да игра, каквито ми опишете, всякакви ще игра. Също така, скоро започва Мега Пика и на него ще играем много, за да можем да помогна на клуба, в който съм сега. Или пък, като си направя клуб. Също, но да, така. Добре. Чупиме сега хотийки малко, за да може героя ни да стане по-добър. Така. Добре, ще бъдем трети, което или поне трети, може и първи. Никаква идея си нямам, което е постижение. Той ще умре ли? И отговорите, да, умря. И ние сме първи. Не мога да повярвам. Спечелихме игра. Вау! Да. Аплодисменти за мен. Браво на мен. Да. Между другото, също така, който иска, може да играе с мен. Първо трябва да си пише никнейма. Сигурно никой няма иска, ама аз сам го дам като идея, така че. Убит. Ох, не, о, не. Какви сте вие, бе? Лоши псета. Ядох се, извинявам се. Това се ядосах. Става не мога да супер реар ми се пара. Естествено. Така. Кой герой? Ами... ще играем с Пайпър. Това сега много голям скин, така че ще играем с този скин. Да. Не знам, просто слаб играеш. Това поне си го признавам. Но какво да се прави? Не съм някой, който играе 24/7 само в Brawl Stars, така че простено ми е. И да съм някой, който си иде на телефона 24/7. Байко мила.
също така, ако искате, може да последете и инстаграма ми, който се чуда дали ще остава линк в описанието. Айде, няма да остава. Гълъб в долу часа 10. Също така и тиктока ми, който и за него няма да оставам линк в описанието. Така че да. Така, той април трябва да го убием. Ако желаете, можете да ме питате и въпроси. Да. Ох, майко мила. Аре, пак ме убиха, какво става, много стара? И с Пайпер не мога игра, значи и този герой го смеяме. Кога си пуста? Не знам, някой всяко да игра, няма. Кроу, аре ще играем с Кроу. Дано поне с него да ми върви. Между другото мисля епизодите да ги правя по 10 минути, защото не знам аз защо. Просто толкова мисля, че като цяло добро време. Това ми е първо видео в YouTube от 10 години. Сигурно. Нямам си абсолютно никаква идея. Така. Сега. Ще ми извините, че от време на време излизат известия, просто какво се прави. Все пак играя от телефона ми и... да. Простено ми е. И айде пак умрях. Какво да се прави? Поне един клас да си бия този епизод. Ще бъде добре. Вторник и четвъртък ще бъдат видеята. Не знам дали го казах, но дали да съм го казал, пак го казвам. Така. Евентуално в много рядки случаи ще има и видеа и събота и неделя. Тези случаи ще бъдат 1 на милион. Къв си ти, бе? Така, умря това. И аз умрях. Що пък не? Ох, господи, боже, какво ми става, бе? Каква мъка само? Мъката е голяма. Ама какво се прави? Нищо не може да се направи, мъката е голяма. Да. Така, само сега, като си знам късмет, той ще ме убие. Не бях много далеч от отсисилата. Добре, че съм месия и това. Буклук. Това ще бъде последната игра за епизода. Между другото, защото... и аз не знам защо. Защото вече ще дойде 10 минути. И айде още хора, бе. Мамка му стара. Какво става, бе? Айде убиха, бе. Крайна сметка, да. И в крайна сметка това е от епизода. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се, пишете коментар, последвайте ме. Лайкнете видеото, ако ви е харесало. И до нови срещи.